Здравейте! Брат ми беше изтрил това приложение да снимам. Нафармих малко диаманти. Станаха 33. Абе, Тони! О, брат ми е гадния. Открих Netherite, който там изпеках. Да. Записвам. И сега ще си направя брони. Чакай да взема диамантите си. Чакай. Аз мога ли с тази печка? Ще си взема айран. Ере, мога ли? То не стига. Бъде, виж? Не. Трябва да са диаманти. Разбира се. Бате. Ето го моя сървър. Буквално ще трябва. Тъй. Не, чакай. Ето. Тони, тихо. Чакай. Ей, тук ще сложа тези дрехи. Чакай, вземай това. И да ги сложа тук. И това, за да взема каска. Каска, панталони и обувки. И сега ще взема Netherite. Най-после Netherite неща. Колко време ги искам. И сега кирката. И ще направя още няколко Netherite кирки. За всеки случай. Не, един меч ще се направя. Трябва да си взема пъчка. Тони, не шепни, ако ще се чуваш. Къде е това? Аз защо не си зла броните? Те не са броните. Добре, де. Моите са Netherite, моите са по-силни. Моите са Android. Iron. И моите са Netherite. По-хубави са моите. Да, разбира се. Я. Чакай малко. Какви са? Netherite. Ти забрави ли, че нафармих? Чакай, ти не беше тук, ти беше на училище. В училище аз бях. Знаеш какво имам предвид? Да. Сега меч. И още няколко кирки за всеки случай. И ще ми станат още две. Netherite. Добре, това е много хубаво. Ама тогава не можех да снимам, нали, когато открих диамантите или Netherite, защото брат ми беше изтел това приложение да снимам. Това вече го казах, но аз да повторя. Затова ще ида от друго място, да се опитам да го намеря пак. Това не чувам те идеално. Така, слагам това тук. Диаманта тук. И направим като тук. Добре, сега разгледам такива недърблокове. Тези, че не избухват. Не, че не избухват, а като избухне до тях, те не умират. Те не... Схванахте какво искам да кажа. Те не изчадат, като ти избухне нещо.
Не изчезват. Защо живееш в пещера, бе? Защо шепнеш? Направих си къща. Ох, да, забрах, че съм още тук. Дет не мога да се преместя тъпия портал. Имам буквално и там долу същия. Страшно. Добре, бе. Ко правят тук 1000 ендърмена, бе? Забравих, че имам дърво. Я сега. Ще трябва да на 10-то ниво. 10-то или 12-то ниво ще има още такива. И няма батерия. Се тая. Също чакай да не точно тук да купая. Това не тихо. Нямам на кой не го съм сега. Тони, не иди да шепнеш. Добре, Майнкрафт. Браво, Тони. Сякаш, че всички искаме да знаем, че спиш. Майнкрафт. Да. Кай го сякаш, че и за първ път спиш. Майнкрафт. Ставаш досаден. И аз нямам тинци. Забравих да го взема. По-добре да взема легла. Да мога да ги взема. Сета. Още няколко нива. Съвсем малко са. И сега започвам да търся. Ще хода много напред и после, ако намеря, първо ако се върна да има такова Netherite, ще го взема. Чакай. Ако има лава. Добре, сега представя. Добре, се върна като открия Netherite. Добре, няма Netherite, не знам с колко време вече копая. Не е било много време, чак. Да, не е много. Не е било много време. Сил! Сил! Намерих сил. Това е сил. Не съм си спомняла на сил. Защо не съм видял това сил? Защото не се отива и натам. Ето не съм отива. И те се да ми, защо има толкова много? Те не са ли в Недъра? Не Недъра, това. Пред дракона. Те не живеят ли там? И живеят. Тогава защо са тук? В Недъра. Не знам. Какво стана с това Ендермен? Той е читал. Тия. Да, ти ми Ендер пера. Yes! Сега, Я кое да хвърля,
Yes. Едно перо. Имам си ябълки. Дръпче. Чакай, аз имам ли станало злато в мен? Да, добре, само трябва да намеря тя да търгувам с тях. Имам сел. Намерих сел, което не го знаех, че е тук. Как ли може? Да, тук. Аз не съм го забелязал. Айде какви? Не трябва да се свещи. Ето портала, значи да го несам. Ще ми трябва данни. Тихо де. Много данните. Ох, прибих се хлябите. О, звънче. Ще го чуем на някой от двете. Готово. Не се върнете в кръг тука. Не се въртя колко кръг по тази къща. Тони, не ме имите. Аз казах Чакай. къща. Нямам какво да падна върху него, че да не ме даде много демидж. Чакай. Много склиня. Бум! Достигне 8 слот. Добре, няма да успия. Пък ако се опитам, ще се самоубия. В Майнкрафт. О, всъщност, чакай. Броната трябва да ударят. Нямам броня. Нямам ловки. Взех ли го? Да. Не. А нямам айрон. Добре, и си бар. За мен ми трябва. Добре, хич няма семена. Ето семена. Добре, тук ще падна в лава. Семена. Не успях. Чакай, не ми оброни. И как? Чакай. Ще опитам пак само да легна. Не ми да съм. Ох, при малко си бях свала всичките легла, освен тези деца в къщата. Не успях да го поставя Трябва на да време. намеря златно легло. Ето. Чест. Много тази къща. Но това ще е всичко. Не е много дълъг клипа, само 13 минути. Еми, чао!